Един от начините, по които посещаващите този курс култивират съзнанието си, е като изкореняват всички негативни мисли в себе си. Има 4 добри метода и техники за премахване на негативите от нашето съзнание. Първото нещо, което трябва да разберете е, че за съзнанието няма значение дали мислите ви са конструктивни или деструктивни. За съзнанието това няма никакво значение. За вас обаче разликата е от съществено значение. Тази разлика дори е от огромно значение за вашия живот, за нещата, които ви се случват. Запомнете обаче, за съзнанието ви няма никакво значение дали мислите ви са конструктивни или деструктивни. Никакво. Забележете, че говоря за вас и съзнанието ви като за две различни неща. Това ще откриете и вие, че не сте вашето съзнание, както не сте ръцете си, както не сте стъпалата си. Вие сте нещо различно от своето съзнание. И за съзнанието ви няма никакво значение, наистина никакво, дали мислите конструктивно или деструктивно. Но тази разлика е от огромно значение за вас, за живота ви, за нещата, които ще ви се случат. Това, което трябва да направим, е да култивираме съзнанието си. Негативните мисли са като плевели в градината. Трябва да почнем да ги изкубваме. Както вече казах, има 4 отлични ползотворни метода и техники за култивиране на съзнанието. Да, има цели 4 много добри начина за отърваване от негативните мисли. Първата техника се нарича техника на пресичане. Какво представлява техниката на пресичане? Още в мига, когато усетите, че мислите за нещо негативно, веднага пресечете тази мисъл и започнете да мислите за нещо напълно различно. Не спорете с нея, не я анализирайте. Не се съпротивлявайте срещу нея, просто я пресечете незабавно и започнете да мислите за нещо друго. Ключът е да го направите в мига, когато я разпознаете. Може би негативната мисъл се опитва да се загнезди в главата ви. Какъв е смисълът? Ти си непотребен и... Просто я пресечете. Щом усетите негативната мисъл, пресечете я и започнете да мислите за нещо съвсем различно. Не спорете с нея, не се защитавайте, не я анализирайте. Пресечете я и започнете да мислите за нещо друго. Това е първия метод – методът на пресичане. Важното при втория метод е да наблюдавате негативните мисли. Да, вместо да ги пресичате, вие ги наблюдавате. Забележете, че ви говоря за 4 напълно различни и независими един от друг методи за справяне с негативни мисли. Някои от техниките си противоречат. Така е, защото това са 4 напълно различни и отделни един от друг метода за справяне с негативните мисли. А сега да се върнем към втория метод – наблюдаването на негативните мисли. Първото и най-важно нещо, което трябва да направите, е да класифицирате негативната мисъл. Вие си казвате – какво става вътре в мен? Усещате – отворете кавички – негативна мисъл. Усещам негативна мисъл. Но не се хващате в капана й. Не се хващате. Това е истината. А ако разберете и още един факт, вече ще сте изминали 2/3 от пътя към премахване на негативните мисли. Просто трябва да разберете следващия факт, следващата истина. Ще ви кажа тази истина 3 пъти. Не искам да записвате нищо, искам да проникне в главата ви. Искам да я прогоря в съзнанието ви. Не искам никога да забравяте истината, която ще ви кажа, защото след като веднъж сте я чули и запомнили, вие сте извървели 75%, цели 2/3 от пътя за премахване на негативните мисли. Как? Просто като сте разбрали една истина. Ще я кажа 3 пъти. Ето я. Негативните мисли ви влияят, само ако реагирате спрямо тях. Негативните мисли ви влияят, само ако реагирате спрямо тях. Негативните мисли ви влияят, те имат влияние над вас само и единствено, когато реагирате спрямо тях. Ако не реагирате на негативната мисъл, тя няма влияние над вас. Негативните мисли са като пиявици, те смучат енергия от вас, но вие ги подхранвате. Вашата реакция им дава сила. Ако не реагирате на негативната мисъл, тя няма влияние над вас. Отрешаващо значение е това да се знае и разбира. Когато негативната мисъл дойде, според втората техника просто трябва да си напомните, че това е само една негативна мисъл. Това е само една негативна мисъл, просто една негативна мисъл. Възможно е във вас да се е загнездила толкова упорита негативна мисъл, че да ви даде дори повод да танцувате. Вау, това е просто негативна мисъл. О, е, просто негативна мисъл. Вау, просто е такава. Просто негативна мисъл. Е, това е само една негативна мисъл. Това е просто негативна мисъл. Просто негативна мисъл. Просто негативна мисъл. Е.
Продължавайте да си напомняте отново, отново и отново, че това е просто негативна мисъл. Това е всичко. Никоя мисъл не може да притежава по-голяма сила от тази, която ще й дадете. Ако негативната мисъл ви връхлети и вие започнете да си казвате: «О, Боже, какво ще правя сега? О, Боже, как да реагирам? Как? Какво да правя, Боже?» То тя ви е хванала в капана си. Разбирате ли? Това е капан. Не реагирайте. Просто си кажете, че това е само една негативна мисъл. Това е. Сега, третата техника – преувеличението. При техниката на преувеличение, това, което трябва да правите, с каквато и да е негативна мисъл, е, че трябва да я преувеличите до нелепост. Ключът е в нелепостта. Ако преувеличите негативната мисъл съвсем малко, тя става още по-лоша, но ако я направите нелепа чрез преувеличение, тогава отнемате силата й. Случвало ли се е да се успите и да си помислите: «Стана тя каквато стана, сега може да загубя работата си»? Разконспирирайте на време негативната мисъл и по правилата на третата техника започнете да я преувеличавате. Направете я нелепа, доведете я до абсурд. Кажете си: «Естествено, че ще загубя работата си. Не само, че ще стана безработен, ами ще загубя и къщата, а вероятно ще ми вземат и колата, защото няма да мога да я изплащам. А като остана без дом, ще ме нападнат и ограбят и тогава вече ще съм наистина гол и бос. Няма начин да не си лепне и някоя болест, при която крайниците започват да падат. Ще загубя ръцете си, ще загубя краката си, ще бъда един малък, гол остатък. Подскачаш по улицата и хората ще ми казват: „Имал си лош късмет, нали?“ Страшно нелепо. Абсолютен театър на абсурда. Нямаше ли да е чудесно, ако тревогите идваха при вас под формата на кратки предупредителни сигнали? Представете си само: «Та-та-та-та, аз съм негативна мисъл, но не е нужно да ми вярваш, ако не искаш. Пиу-пиу-пиу». Да, ама не, просто не е така. Тези неща звучат като глас от Бога. Познай какво ще ти се случи. Тези мисли пророкуват. Да си кажем честно, когато негативната мисъл нахлуе в главата ни, сякаш оставаме без избор. Не звучи като: „Скъпи, можеш да ми вярваш, ако искаш“, а сякаш крещи: „Господи, виж какво ще се случи!“ Но нека да повторя още веднъж, защото това е от решаващо значение. Негативните мисли ви влияят само ако реагирате на тях. Следователно, който и метод да изберете, за да не им се връзвате, това ще отнеме мощта на тези мисли. Четвъртата техника е да неутрализирате негативната мисъл с нейната пълна противоположност. Каквато и да е негативната мисъл, вие я неутрализирайте с точно противоположната на нея. Ако в главата ви се е пръкнала тревожната мисъл: „Няма да продам нищо повече днес“, приложете и хватката, която ви дадох. Днес ще имам много успешни продажби. Ако негативната мисъл се е прицелила в бизнеса ви и ви предрича: „Ще загубиш работата си“, неутрализирайте я светкавично: „Не си познала, ще се справя блестящо в работата“. Когато си помислите, че никога няма да имате финансов напредък, неутрализирайте с точно противоположното. Кажете си: „Ще имам изумителен успех“. Ако си помислите, че сте безполезни, обезоръжете негативната мисъл с нейната пълна противоположност: „Аз съм страхотен човек“. Тайната на тази хватка е проста. Умът може да произвежда в едно и също време само по една мисъл. Това, което се случва, е, че се заражда мисъл след мисъл след мисъл. Затова, ако изтръгнете негативната мисъл и я заместите с точно противоположната на нея, вие отнемате силата й. Представете си, че сте боксьор. Вие водите боя чудесно. Нанасяте различни комбинации от удари. Просто сте неудържим. Е, добре, действайте тогава. Следващия път, когато уловите, че негативна мисъл се е вмъкнала в главата ви, реагирайте светкавично. Пръснете я с две крошета, един прав и четири апъркъта, или пък я нокаутирайте с поредица от прави удари. Експериментирайте с техниките, на които ви научих. Всеки от вас си има любими приеми, които при него действат по-добре от останалите. Някой обичат техниката на преувеличение, други не, обожават метода на класифициране. Припомням ви още веднъж, имате четири отделни, различни начина за справяне с негативните мисли. Използвайте ги по-отделно, използвайте ги в комбинация, но от този момент нататък започнете да поемате отговорност за съзнанието си. Вече можете да избирате дали да приемате негативните мисли или да ги пропъждате. Разполагате с цели четири отлични ползотворни метода за премахване на негативни мисли. Сравнението с чистенето на плевели в градината наистина е много подходящо. Култивирането на съзнанието често е твърде подобно на култивирането на градината. Има ли градинари тук тази вечер? Някой да е градинар? А, да, вие сте градинар. Как се казвате? Триш.
Триш, когато градината ви е цялата обрасла с плевели, какво правите, за да ги премахнете? Изкоренявам ги. Изкоренявате ги? Не бях подготвен за такава интелигентност още първата вечер. Изваждате ги. Изкоренявате ги. Точно това е, което правите, нали? Да, точно това правите. Аз съм имал само няколко градини в живота си, така че не съм най-добрият градинар. Най-вероятно е да допусна голяма грешка. Сигурно ще отида да подготвя градината, ще я култивирам, ще посадя семенцата. Ще се върна след няколко месеца и градината ще обрасла цялата в плевели. Май не осъзнавам, че за да е вред градината, моята или вашата, човек трябва да плеви по-малко всеки ден. Така е. Ако плевим по-малко всеки ден, тогава всичко ще е наред. Ние ще сме победители, а плевелите ще са победени. Точно по същия начин стоят нещата с вашето подсъзнание. За да е наред всичко и вие да сте победители, е нужно по-малко плевене всеки божи ден. Дори цялата ви градина да е буренясала, това не означава, че трябва да я оплевите цялата наведнъж. Можете да изчистите малко от тази страна, малко от другата, малко от тук, малко от там. Ако отделяте по-малко време всеки ден, постепенно, но неминуемо градината започва да се изчиства от бурените. Същото трябва да направим със съзнанието си. Да се запитаме още сега, кои сме ние? Да започнем да изкореняваме плевелите от съзнанието си. Да почнем да се оттърваваме от всички негативни мисли. Дори и най-големият оптимист има цял букет от негативни мисли, които минават през главата му. Чуйте ме! От този момент нататък поемаме отговорност за съзнанието си. Започваме да го култивираме. И първият начин, по който изучаващите силата на подсъзнанието култивират своето съзнание, е като премахват негативните мисли. Да поговорим за концентрацията. Всеки път, когато спомена тази дума, мнозина си спомнят училището и залягането над учебниците. Свързват концентрацията с трудности. Понякога хората ми казват: да, това ми е проблемът, Джон, просто не мога да се концентрирам. Не ми казвайте, че няма филм, който ви е грабвал, просто е приковавал вниманието ви. Щом е така, значи сте били концентрирани. Искам да ви обясня какво разбирам под този термин, особено когато става дума за силата на подсъзнанието. Концентрацията прави възможно фокусирането на вниманието ви. Изключвате всичко останало и мислите само за едно. За една идея, за един закон, за каквото и да е, върху което искате да фокусирате вниманието си. Няма начин да не стане, но е важно да се изключите от всичко останало. Ето това е. Иска ни се да можем да развиваме способността си за концентрация. Тя е като увеличително стъкло. Нещо познато, но много могъщо. Сигурно като дете сте чували ваш приятел да се хвали как е уловил слънчевите лъчи с лупа. Удивлявали сте се на разказа му за могъщата сила на фокусираната светлина, способна да прогори дупка или дори да запали предмета, в който е насочен лъча. Вие сте развълнувани от чутото, изтичвате вкъщи, взимате лупата си, дори забравяте, че трябва да я държите неподвижно. Движите лупата наляво, надясно и си казвате: какви ги говори този? Това е просто сноп лъчи, нямат никаква мощ. Знаех си, че е прекалено хубаво, за да е истина. Точно това се случва и с силата на подсъзнанието, с силата на вашите мисли. Разбирате ли, не можете да усетите силата на мисълта, ако мислите ви са неясни и разпилени навсякъде. Започвате да усещате мощта, само ако концентрирате мислите си. Тази седмица ще използвате една нова техника, на която ще ви науча. С нея ще постигнем две цели. Първо, само чрез практикуването на техниката всеки ден ще развиете по естествен начин, без усилия, способността си да се концентрирате. Ще я развиете до толкова, че да започнете да работите с мисловни форми. Това и ще правим през идните дни. Ще работим с мисловни форми. Това е първото нещо, което ще ви даде способността да се концентрирате. Вторият бонус е, че ще ви направя по-прозорливи. Умението за концентрация ще ви накара по-задълбочено да вникнете в това как и защо съзнанието се проявява в реалността и да разберете силата на мисълта. Тази техника се нарича размишление. Размишлението е нещо много просто. Да размишляваш означава да дисциплинираш съзнанието си да мисли. След малко ще ви кажа някои закони, различни твърдения, върху които искам да размишлявате тази седмица. Това, което трябва да правите, е така да дисциплинирате съзнанието си, че да размишлява върху този закон или твърдение. Вие си задавате въпроси. Какво означава? Какви са изводите от него? Как може да ми бъде от полза? Как работи за моя живот? Разглеждайте закона или твърдението отново и отново и отново. Анализирайте го, задълбочете се и го осмислете,
Изпробвайте го, изследвайте го, разгледайте го от всички възможни ъгли. Дисциплинирайте ума си, когато тръгне да бяга от темата и го върнете обратно в правия път. Повярвайте ми, вие можете да фокусирате съзнанието си отново върху това, за което размишлявате. Има стара японска поговорка, която гласи: ако прочетете една книга 1000 пъти, обязателно ще я разберете. И на мен това твърдение ми е страшно забавно, но няма причина да се съмнявам във верността му. Колко пъти трябва да прочетем книгата? 1000 пъти? Да, 1000 пъти. Поуката е, че всеки път, когато препрочитате нещо, вниквате по-дълбоко в него. Същото е и при размишлението. Много ценно е да се знае и разбира, че всички истини, всички закони имат много и различни нива на разбиране. Много нива на разбиране. Ние се заблуждаваме, мислейки, че знаем нещо, за което имаме само повърхностна представа. Ако примерно ви попитам, знаете ли, че имате подсъзнание, знаете ли, че имате второ съзнание, може би повечето от вас ще ми отговорят, да, знам, и ще сте прави. Наистина го знаете, но на какво ниво? Имате предвид, че го знаете на интелектуално ниво? Или наистина след задълбочено обмисляне сте стигнали до извода, че вътре във вас има второ съзнание? Имайте страх от интелектуалното знание. Интелектуалното знание може да бъде много опасно нещо. И ще ви кажа защо. Защото ви заблуждава, като ви кара да вярвате. Да вярвате, че наистина познавате нещо, защото можете да го издекламирате като факт. Време е да ви оплаша още. Да знаете на интелектуално ниво, че притежавате подсъзнание, не се брои за нищо. Всъщност дори е по-малко от нищо, защото ви заблуждава. Това, което можете да направите, е наистина задълбочено и обстойно да вникнете в информацията, че вътре във вас сега има не едно, а две съзнания. Повтарям, имате не едно, а две подсъзнания. И пак ви казвам, че вашето подсъзнание е истинската сила в живота ви. Помъчете се да разберете следващата игра на думи. Всички истини, а това е истина, истина е, всички истини имат много нива на разбиране. И всички закони имат много нива на разбиране. Не едно, не две, не три, а много, много нива на разбиране. Това, което трябва да направите, е да се освободите от повърхностното интелектуално разбиране за силата на подсъзнанието. И още, да стигнете до най-задълбочени изводи за същността на това особено занятие, да работиш с такава магическа и загадъчна материя, каквато е мисълта. Не на последно място трябва да разберете как мисъл и действителност си взаимодействат. Както вече ви казах, тази седмица ще се упражняваме да размишляваме. Ще ви давам редица упражнения, които ще развиват способността ви да се концентрирате. Още тази вечер ще ви дам малък пример. Ще си припомним нашия първи закон, че мислите са истински сили, и ще размишляваме върху него 3 минути. Не почвайте на секундата, искам първо да чуете инструкциите ми. Когато размишлявате върху закона, вие мислите за него. Необходима е дисциплина, желязна дисциплина, за да си кажете: чуй това, което искам да направиш, ти, мое съзнание. Искам да мислиш върху факта, че мислите са истински сили, закон номер 1. И след това да го анализираш и да го изпробваш. Искам ти, мое съзнание, да размишляваш върху този закон, да не отделяш мислите си от него, да си зададеш въпроси за същността му. Искам да се запиташ какви са изводите, как мога да използвам този закон, как действа в живота ми. Можете, например, да започнете с това, че мислите са истински сили, така както и електричеството е сила. Подобно на електроенергията, мислите правят така, че нещата да се случват. Карат ги да се случват. Просто изпробвайте. Вгледайте се в закона, че мислите са истински сили. Анализирайте го по много различни начини, направете му дори дисекция. Следвайте мислите си където и да ви водят, стига да не се отклоняват от главната тема, че мислите са истински сили. В момента, в който се уловите, че си мислите: кой ли е човекът до мен, значи сте кривнали от пътя. Това няма нищо общо с закона, че мислите са истински сили. Ако пък се уловите, че мислите за разговор, воден през кафе паузата, и това няма нищо общо с факта, че мислите са истински сили. Или пък си мислите за нещо, което ще правите този уикенд. Отново нищо общо с факта, че мислите са истински сили. Усещате как съзнанието ви се отплесва, насочва се към маловажни неща. Когато това се случи, обърнете му внимание. Уловете съзнанието си. Върнете го обратно. Пренасочете го към темата, че мислите са истински сили. Ще размишляваме 3 минути върху това, че мислите са истински сили.
Това, което ще правим в продължение на 3 минути, е да размишляваме, че мислите са истински сили. Можете да държите очите си отворени или затворени, това няма значение, но се фокусирайте върху факта, че мислите са истински сили. Хайде да започнем сега. Сложете на пауза и изпълнете упражнението според инструкциите. Когато свършите, можете да продължите да слушате. Може би повечето от вас са открили, че ни е много трудно, когато нашето съзнание просто не иска да се фокусира, или когато дори и най-малкото нещо разсейва съзнанието ни. Аз слизам от сцената и веднага в главите ви звучи: къде ли отива? Какво е намислил? Когато някой кашля, пак се питате: кой кашля или какъв е този звук? А, от климатика е. Умът се разсейва от най-дребни неща. Откриваме, че съзнанието ни не е привикнало да мисли и размишлява по този начин. Ще откриете още, че съзнанието много прилича на разглезено дете. Свикнало е да прави каквото си поиска, когато си поиска, както си поиска. Имате най-добри намерения да размишлявате, след това започвате да размишлявате и наистина го правите в продължение на 20 секунди. Но тогава съзнанието ви казва: знаеш ли, не искам да правя това. Мисля да го пропусна. И това е интересно. Най-интересното е, че ние не сме съзнанието си. Съзнанието ни е само една част от нас. То е свикнало да мисли каквото си поиска, когато си поиска, както си поиска. Ще споделя една тайна с вас. Съзнанието ви не е във възторг от това, че посещавате този курс. Вие сте във възторг, но не очаквайте съзнанието ви да възкликне: о, упражнение, чудесно, ще ме тренират, не е ли страхотно? Съзнанието ви ще се съпротивлява. Съзнанието ви е велик мошенник и, повярвайте ми, ще се уверите в това още тази седмица. То ще се съпротивлява. Това е едно от нещата, които ще установите. Не е толкова лесно, колкото на човек му се иска. Всъщност, съзнанието ни не иска да ни съдейства и затова е доста трудно да се размишлява. Звучи лесно. Трябва само да се мисли за конкретното нещо. И въпреки това, колко много мисли нахлуват в главата ви, отвличат вниманието ви. Все мисли, които нямат нищо общо с факта, че мислите са истински сили. Всъщност, да тренирате ума си прилича доста на тренировките във фитнес залата, особено ако се потите с уредите без тялото ви да е във форма. Само че когато не сме в добра физическа форма, ние си го знаем. Имаме как да преценим. Изкачваме няколко стъпала и вече сме се задъхали, дори започваме да пуфтим. Това, което не осъзнаваме, е в колко лоша умствена форма е всеки един от нас. И причината е много проста. Ние сме в лоша форма, защото никога не сме тренирали ума си. За повечето от вас този курс ще е първият път, когато ще дисциплинирате и тренирате съзнанието си. Разбира се, че няма да е във форма. Когато не сте в добра физическа форма и отидете да правите коремни преси във фитнеса, първият път силите ви ще стигнат най-много за 4-5. Или се качвате на велосипеда, въртите педалите 3 минути и оставате без дъх. Как сте с тежестите? Може би успявате да вдигнете 3-килограмовите гири и толкова. Но знаете, че ако ходите да тренирате редовно, всеки ден или всеки втори ден, тогава рано или късно вместо 3-4 коремни преси ще започнете да правите по 25. Вместо да карате колело 3 минути, ще обиколите целия парк. Вместо да вдигате гири от 3 кг, ще сте в състояние да вдигате двойно по-тежки. Знаете, че ако ходите на фитнес и редовно тренирате, положението ще се подобри. Никой в залата не си казва още на първия път: това е най-доброто, което мога. Точно така е и със съзнанието ви. Опитът ви от преди минути да се концентрирате не е най-добрият. Това е най-лошият ви опит. Току-що разбрахте какъв е минимумът, на който сте способни. Това се получи без никаква подготовка, но когато започнете да тренирате съзнанието си и да го култивирате, то ще укрепне. Съзнанието ви ще стане по-могъщо, по-ясно, по-разбиращо. Точно това и ще направим. От този момент нататък ще работим във вътрешната си фитнес зала. Ще има умствена гимнастика, упражнения за ума. Нали искаме да укрепим и овладеем съзнанието? Същото това съзнание, което се намира в постоянно движение, което е велик мошеник, което поражда безполезни мисли. Повярвайте ми, ще си възвърнем контрола върху нашето съзнание. Ще го тренираме, ще го накараме да прави упражнения, ще го накараме да работи за нас по начини, които са ни изглеждали невероятни, преди да дойдем на този курс. Мислите са истински сили. Това е нещото, в което искам да повярвате. Мислите, нещата, които мислим всеки ден, представляват истински сили. Чуйте ме! Мислите са истински сили.
Усещам как някои от вас си казват: «Добре де, аз вече чух, че мислите са истински сили. Чух го още първия път, когато го каза. Кажи нещо ново!» Виждате ли, това е проблемът. Искам да се пазите от навика да приемате всичко на интелектуално ниво. Вие си казвате: «Добре де, мислите са истински сили. Хубаво, разбрах!» Но не е хубаво само да си кажете: «Мислите са истински сили». Не целим това. Не е същото като това, което казвам. Аз казвам, че мислите, тези неща, които мислим всеки ден, са истински сили. Те са истински сили, те не са някакви си безсмислици. Всяка мисъл, която пораждате, е сила. Всяка мисъл, която пораждате, е енергия. Всяка мисъл, която пораждате, е реалност и влияе на живота ви. Слабите и разпръснати мисли са слаби и разпръснати истински сили. Силните и концентрирани мисли са силни и концентрирани истински сили. Всяка една от нашите мисли, всяка една е сила, енергия и оказва влияние върху живота ни. Всяка една мисъл. Вторият закон е, че съзнанието е изпращащо и получаващо състояние на мисълта. Съзнанието е изпращащо и получаващо състояние на мисълта. Ние винаги сме влияли и винаги ще влияем на заобикалящата ни среда чрез мислите си. На свой ред и заобикалящата ни среда винаги ще ни влияе чрез мислите на хората около нас. Нали не се съмнявате, че заобикалящата ни среда винаги ще ни влияе чрез мислите на хората около нас? Нали не се съмнявате, че онези от вас, които живеят с някого, семейните, например, винаги ще оказват влияние върху своя партньор чрез начина си на мислене? И няма да отречете, че партньорът също ви влияе с начина си на мислене. Така е, защото съзнанието е изпращащо и получаващо състояние на мисълта. Виждам двойки, които си разменят реплики от сорта на «Казах ли ти аз? Казах ти?» Затова от голямо значение са групите, към които принадлежите, социалният кръг на приятелите ви, това, което четете или гледате по телевизията. Всичко е енергия за това. Всичко в живота ви е вибрации от енергия. Казвам ви отново вторият закон. И съзнанието е изпращащо и получаващо състояние на мисълта. Третият закон е законът за привличането. Законът за привличането твърди, че емоционално заредените мисли започват да играят ролята на магнит и привличат подобни на тях мисли. Всяка мисъл, породена с емоция, внезапно променя динамиката на мисълта. Ще попитате как? Като зарежда мисълта с емоция, като я намагнетизира. И след като една мисъл веднъж е намагнетизирана, към нея се втурват още подобни на нея мисли. Да вземем за пример един мъж, който е на работа. Жена му се обажда и го моли да купи някои продукти на път за вкъщи. Мъжът е на паркинга. И? Внимавайте! Сега ще ви дам страхотен пример за вътрешния и външния свят. Във външния свят мъжът е на паркинга, но във вътрешния свят съпругът е отново в офиса си. Нашият човек мисли как ще осигури финансиране за новия си проект и не мисли за това къде върви. Мъжът се подхлъзва и разпилява продуктите. Нервира се, събира продуктите, но турбичката е скъсана и мъжът едва ли не жонглира с тях. Най-сетне стига до колата и забелязва млякото, разсипано по целия му костюм. Е, сега вече съпругът е наистина ядосан. Захвърля продуктите на задната седалка, подкарва колата, мислейки си. Както е тръгнало, няма да се очудя, ако като се прибера се скараме с жената. Даже не знам как още сме заедно. Ужасно е. Не трябваше да се женим. А и шефът ми е такъв кретен. Просто трябва да напусна тази работа. Така и не знам какво прави още там. Децата са като за капак на всичко. Толкова проблеми има с тях през пубертета. Да не говорим за музиката, която слушат. Този ужасен рап. Не искам да чувам никога повече за рап. Ако ги подхвана, ще ми станат само на рапари. Имате типичен пример за онези моменти, в които всичко, което не е наред в живота на човек, изниква в съзнанието му. Защо е така? Много е просто. Заредените с емоции и мисли действат като магнит и привличат подобни на тях. В нашия случай резултатът е, че мъжът се ядосва и разстройва. Първо за това, че е изпуснал продуктите, после за изцапания от млякото костюм. Ядът и нервността привличат всички останали неща, които ядосват и нервират нашия човек. Това е законът на привличането. Няма как да не сте забелязали, че точно той действа, когато сте подтиснати, ама наистина подтиснати. Може да се чувствате страхотно, може да се чувствате на върха, но едно съвсем дребно нещо е в състояние да отключи нещата. Тогава всичко, което смятате за нередно в живота си, се стоварва отгоре ви. Законът за привличането трябва да се знае. Наблюдавайте неговите прояви в живота си. Така ще можете да видите какво се случва, когато мислите биват емоционално заредени, как действат като магнит и привличат подобни на тях мисли. Искам да ви припомня дребната поговорка, че нищо не привлича успеха,
така както успехът. Тази сентенция е толкова вярна, защото успехът е енергийна вибрация. През следващата седмица вие ще наблюдавате закона за привличането в действие. Анализирайте как той действа в живота ви. Всяка мисъл, заредена с емоция, положителна или отрицателна емоция, променя динамиката на мисълта. Вече знаете как. Емоцията намагнетизира мисълта и тя привлича подобни на нея мисли. Четвъртият закон е законът за контрол. Законът за контрол гласи, че ние винаги ще имаме мисли, но притежаваме силата, способността да ги приемем или да ги отхвърлим. Това означава, че всяка негативна мисъл, загнездила се в главата ни, е там, защото ние и позволяваме да е в главата ни, а може и да я няма, тъй като притежаваме силата, способността да приемаме или отхвърляме мислите. Този закон ме подсеща за една древна притча. Двама монаси били на пътешествие. По някое време стигнали до река, а на брега стои красива жена. Жената казва: «Моля ви, добри монаси, ще може ли един от вас да ме пренесе до другия бряг? Течението е твърде бързо, водата е твърде дълбока». Монасите се споглеждат, защото са дали обет никога да не докосват жена. Изведнъж, без да каже и дума, по-стария монах се навежда, вдига жената, пренася я на другия бряг и я пуска на земята. После продължават по пътя си. По-младият монах е смаян. Не може да повярва на случилото се. Минава цял час, без да си кажат и дума. 2 часа минават без нито една дума. 3 часа, 4 часа. Младият монах не издържа повече. Обръща се към по-стария и пита: «Как можа да сториш това? Как можа да пренесеш жената през реката?» По-старият монах го поглежда изненадан и казва: «Ти още ли я носиш? Аз я пуснах на земята преди 4 часа». «Искам да ви попитам, каква тежест носите вътре в себе си? Та това е товар, който е трябвало да оставите преди доста време. Колко грешки, проблеми, трудности, неадекватни реакции или пропуснати възможности носите като товар? До кога ще мъкнете това, което е трябвало да изхвърлите преди доста време? Цял живот ли ще носите този буклук в себе си? Цял живот? Опомнете се! Всяка негативна мисъл, загнездена в съзнанието ви, е у вас, защото и позволявате да бъде там. Вие сте оставили тези неканени гости, вместо да ги пропъдите. Не забравяйте, вие притежавате силата, способността да приемате или отхвърляте мислите. Законът за вмъкването казва, че ние притежаваме силата и сме в състояние да вмъкнем в съзнанието си всяка мисъл, която поискаме. В много отношения това е най-великият закон, с който разполагаме. За съжаление го използваме рядко, и то не с цялата му сила и възможности. Притежаваме силата и сме в състояние да вмъкнем всякаква мисъл в съзнанието си. Мислите са истински сили. И ние имаме силата и сме в състояние да вмъкнем, да приемем каквато и да е мисъл. Дори не е необходимо да е истинска, пак можем да я вмъкнем в съзнанието си. Всъщност, ако се ограничавате до реалността при пораждането на мисли, значи все още не осъзнавате силата си. Изучаващите силата на подсъзнанието трябва да осъзнаят, че не са ограничени от съзнанието си по никакъв начин. Вие притежавате силата и сте в състояние да вмъквате всякаква мисъл в съзнанието си. Всеки ден аз вмъквам в съзнанието си мисли за успех. Всеки ден аз, Джон Кехъл, вмъквам в съзнанието си мисли за лична сила. Всеки ден вмъквам в съзнанието си мисли за здраве. Всеки ден вмъквам в съзнанието си мисли за изобилие. Защо? А защо не? Ще съм глупак, ако не се възползвам от този закон. А мога да ви уверя, приятели, че не съм глупак. Притежавам силата и съм в състояние да вмъквам в съзнанието си каквато и да било мисъл по всяко време. По никакъв начин не съм ограничен в избора си на мисли, а мислите са истински сили. И аз притежавам силата и съм в състояние да вмъкна в съзнанието си каквото си избера. Шестият и последен закон е, че вътрешният и външният свят са свързани. Това е нещото, с което започнахме вчера, с вътрешния и външния свят. И ето, че направихте пълен кръг. От една страна, ние прекарахме заедно само няколко часа. На друго ниво обаче, ние мерим времето по съвсем различен начин и сме в съвсем различна вселена. Така е, защото внезапно се здобихте съзнание, което никога не сте притежавали. И това ви променя, знанието ви променя. Сега знаем, че живеем едновременно в 2 свята, вътрешният и външният, и тези 2 свята са свързани. Сега знаем, че външният свят влияе на вътрешния свят и го променя. И не само го променя, а и доминира над него, омагьосва го. Затова и ние сме хипнотизирани, вкаменени дори.
Всъщност, не споделям с вас нещо ново. Казвам ви, че външният свят влияе и променя вътрешния свят. Ние много добре знаем това. Обаче, двата свята са свързани. И не само външният влияе върху вътрешния, но и вътрешният влияе върху външния, защото са свързани. Но вие ще можете да усетите това, само ако престанете да реагирате постоянно на външния свят. Обърнете внимание на думите, които използвам. Аз казвам да престанете да реагирате постоянно. Не ви карам да игнорирате външния свят. Не казвам да отричате външния свят. Не казвам, чуйте ме добре, че тези неща от външния свят, каквито и да са, ограничения, проблеми, трудности, не са истински. Това, което казвам, е, че не се налага да доминирате над съзнанието си постоянно. Че можете да отделите съзнанието си от външния свят, че ние живеем едновременно в тези два свята. Разберете, че живеем в два напълно различни, независими един от друг светове. Силата ни идва, когато осъзнаем, че не сме ограничени във вътрешния свят от житейските събития. Вътрешният свят е напълно различно съзнание, напълно различен свят, напълно различна реалност. И това, което ще направим, е да работим във вътрешния свят и чрез него ще разкриваме, създаваме и насочваме външния свят. Сега ще научите домашната си работа, упражненията, които ще трябва да правите. Първото упражнение е да запишете 6 закона. Може да ги напечатате, препишете, копирате ясно и четливо на лист хартия, но искам да прекарвате 5 минути всеки ден, размишлявайки над тези 6 закона. Когато размишлявате над тях, дръжте под ръка листове хартия. Записвайте си всеки път, когато получите прозрение, когато съзрете нещо, когато стигнете до някакъв извод. Запишете го веднага. Второто упражнение е, че искам да взимате по един закон на ден. Нали така казвахте някога след училище? Днес взехме закона на Ом. Първия ден взимате първия закон, втория ден – втория закон, третия закон – на третия ден. Искам да прекарвате по 5 минути на ден, размишлявайки върху един закон. Първото упражнение е лесно, защото имате всичките 6 закона. Когато ви доскучае първия, преминавате към втория. Когато ви доскучае с втория, отивате на третия. Скучно ви е, отивате на шестия. Можете да скачате както си поискате. Съзнанието ви предлага много различни варианти. При второто упражнение е по-трудно. Имате само по един закон на ден и трябва да размишлявате върху него. Ще ви кажа какво ще се случи като правите това и няма да преувеличавам. Когато размишлявате, вашето съзнание може да се отнесе, да излезе от релсите 20 пъти за различни неща в рамките на 5 минути. Какво да правите? Ами връщайте го обратно. 20 пъти. Това е дисциплина. Това е умствена гимнастика. Това е придобиване на контрол над съзнанието ви. Ето и третото упражнение. Искам да размишлявате върху следното твърдение. Притежавам невероятно средство за сила, което преобразява живота ми още сега, когато се уча да го използвам. Искам задълбочено да размишлявате върху това, не само на интелектуално ниво. Мислете за него. Когато съзнанието ви отказва да мисли за твърдението, кажете: съжалявам, но трябва да мислиш за него. Накарайте съзнанието си да го направи. Изпробвайте го. Размишлявайте над него. Анализирайте го. При следващото упражнение за размишление, обмислете следното твърдение. Личната ми вибрация определя обстоятелствата и ситуациите, които ми се случват. Моите мисли и убеждения пораждат личната ми вибрация. Искам наистина да размислите над това. Помислете сериозно над факта, че вашата лична вибрация създава реалността ви и че вашите мисли и убеждения пораждат личната ви вибрация. И като казвам 5 минути, вземете си часовник, защото е много интересно, че когато правите упражненията, често времето забавя ход. Както ще разберете след 3-минутно размишление. С часовник в ръка ще се убедите, че отделяте 5 минути за едно полезно упражнение. Следващото е упражнението за самонаблюдение. Това, което искам да направите при упражнението за самонаблюдение е по няколко пъти на ден, внезапно и неочаквано да спирате да вършите това, което вършите, и просто да наблюдавате мислите си. Когато наблюдавате мислите си, не отсъждайте това е добро или това лошо. Не ги съдете и не критикувайте, просто ги наблюдавайте. Когато сте на работа и сте раздразнени, наблюдавайте раздразнителността си. Когато сте на работа и сте под стрес, наблюдавайте стреса си. Когато сте развълнувани от нещо, наблюдавайте вълнението си. Когато сте вдъхновени от нещо, наблюдавайте вдъхновението си. Наблюдавайте мислите, които ви минават през главата. Когато спрете и направите това,
понякога се случва нещо друго. Понякога съзнанието ви спира и се озовавате в неповторима ситуация. Ето ми и мен. Наблюдавам се. Наблюдавам се. Това е интересно, нали? Така че ако се озовете в ситуация, при която установите, че се наблюдавате как се наблюдавате, върнете се и помислете как е трябвало да мислите преди да започнете да се наблюдавате. Така че, ако се озовете в ситуация, при която установите, че се наблюдавате как се наблюдавате, върнете се и помислете как е трябвало да мислите преди да започнете да се наблюдавате. Нали не сте забравили, че това, което искам от вас е да опознаете по-добре съзнанието си? Съзнанието ни работи по различен начин от това, което сме си мислили. Сега вече искаме да се запознаем отблизо с начина, по който съзнанието ни работи. Така че по няколко пъти на ден, внезапно и неочаквано, спирайте да вършите това, което вършите и просто се наблюдавайте. Следващото упражнение е за изкореняване на негативните мисли. Това, което трябва да правите при изкореняването на негативните мисли, е да използвате една от техниките или комбинация от техники всеки път, когато се уловите, че мислите негативно. Само така ще започнем да изкореняваме негативните мисли. Без да губим време, ще започнем да ги премахваме. С последното упражнение искам да ви накарам да преглеждате записките си от 2 до 10 минути всеки ден. Нещо различно от училище, нали? Сега ще ви кажа нещо. Ще ви предупредя, че великият мошенник има 157 отлични причини да ви накара да не правите тези упражнения. Всичко от твърде съм зает, заета, до твърде съм уморен, уморена. А ето сега едно наистина добро оправдание, просто неотразимо. Не е сигурно дали го правя правилно. Ами добре, значи не е нужно да го правя. Великият мошенник ще бъде много подмолен. Ще казва неща като «Това е страхотен курс наистина. Информацията е изумителна. Но знаеш ли, наистина не е нужно да го правиш. Ти си ги знаеш тези неща. Не е необходимо да правиш упражненията. Изчакай да започнете с мисловните форми. Тогава вече ще започнем, при все, че всъщност не е необходимо да го правим». Предупреждавам ви. Предупреждавам ви сега, че великият мошенник ще се опита да се бори срещу процеса. Искам обаче много добре да ме разберете за едно нещо. Разберете много добре, че не придобивате силата на подсъзнанието чрез тези лекции. Истинската най-могъща част от този курс идва след като напуснете залата. Нещото, което ви гарантира овладяването на силата на подсъзнанието, се случва в отрязъка между този момент и следващата седмица. Това ви гарантира овладяване на силата на подсъзнанието, не лекциите. Вие може да си тръгнете тази вечер, чувствайки се сякаш летите. Мислите, че ви се е случило нещо чудесно. Но нищо не се е случило тази вечер. Всичко, което сте получили, е само информация. Това е само половината от формулата. Казах, че ще работим като един отбор. Аз ще ви показвам какво да правите, но вие трябва да го правите. Така че не позволявайте дори на един така велик мошенник да ви заблуждава. Трябва да изпълнявате упражненията. Искам също да разберете, че Вселената е устроена съвършено не за друго, а за да можем да се възползваме от нея. Съвършена е и системата за овладяване на силата на подсъзнанието е напълно завършена. Не трябва да измисляте каквото и да било. Всичко, което трябва да правите, е да изпълнявате тези упражнения. Желая ви приятна седмица, изпълнена с забавления, ползотворна седмица. Правете упражненията всеки ден без пропуск и ще се видим следващата седмица, следващия четвъртък, по същото време, на същото място, точно в тази зала. Желая страхотна седмица на всички. Благодаря ви!